Ритонът на бик е от Боровското сребърно съкровище, датиращо от 4 век преди Христа. С него са намерени още 2 ритона с протомена кон, сфинкс, каничка ритон и резлата купа. Ритонът с протомена бик е с много добра изящна изработка, но се различава от другите два, не толкова украсен и е с по-къс рог. Използва се за пиене, като се запушва с пръст отвора, за да напълнят рога с тракийско вино и после се отмествали пръста и са пиели така, за да вземат силата на животното. Бикът е символ на голямо богатство и голям успех. Закупувайки за вас или подарявайки това безценно съкровище на ваш близък или бизнес партньор, ще се здобиете с богатство и големи успехи. Изработен е от месинг, посребрен и позлатен, придружен с сертификат и специално изработена кутия. За да се убедите в неговото качество, посетете офисите на Treasure или посетете музеят ни в неолитното селище в село Неофит Рилски. Там ще ви консултират какъв е най-подходящия подарък, съобразен с характера и качествата на вашия близък.